Липсата на сезонни работници от България и други източно европейски държави е сериозен проблем за Англия. И дори ще се отрази на колената ни трапеза, пише британския вестник Сън. Причината за това е, че във фермите за пуйки не достигат работници, а пуйката е традиционно колено ястие за англичаните. Според Асоциацията на независимите доставчици на месо в Англия. Карантината от 14 дни, която трябва да правят работците от източноевропейските страни, е довела до намаляването на работна ръка по фермите, а оттам и до намаляване на продукцията. Около 8500 сезонни работника са нужни, за да се подаде достатъчно количество пуйки в магазините за коледа. Един от основните проблеми е, че времето прекарано от българските работци в Англия в карантина трябва да се заплаща от работодателите без работците реално да се включат в процеса на работа. По принцип англичаните консумират около 9 милиона пуйки на коленът си трапеза всяка година. На острова имаха и сериозни проблеми през месец април тази година с набирането на сезонни работци от България отново по тази причина.